Добър вечер. Моля за вашите реакции в чата, дали се чуваме и се виждаме. Аз се казвам Екатерина Савченко и ви предавам на живо от слънчевата страна България. Кой откъде се е дошъл, докато се събираме да пообщуваме малко в чата. Днес имаме голямо и вълнуващо събитие. Днес ще ви презентираме един уникален курс, първи по рода си в историята дори. А, Здравейте на всички. Здравейте на всички. Германия, здравейте. Минск, Беларус. Приветстваме всички. Санкт-Петербург. Екатерина изрежда гостите. Географията ни е широка. Малко по-късно ще ви кажа колко човека сме на вебинара. И тук днес имам вероятната чест. Благодаря много за това, че аз имам тази възможност днес да разкажа тази информация. Казвам се Екатерина Савченко. Аз съм топ лидер в компанията си. На компанията си им в първия топ 3 на чековите в компанията. Ще поговорим и за пари, разбира се, много важен момент. Занимавам се с бизнес с компания Вертера и в партньорство с научно-производственото обединение биоактивни иновативни технологии и се намирам в това сътрудничество вече 3 години. Историята наистина е дълга и сега само в рамките на моя екип има регистрирани около 60 хиляди души. Днес правихме тази статистика сутринта. Затова това количество хора, които идват и се регистрират наши партньори, ви благодаря искрено за доверието и съм сигурен, че няма да ви подведем. Знам, че със сигурност от тези 60 хиляди души, над 40 хиляди са опитали да сътрудничат с нас, опитали са продуктите и са получили невероятни резултати по здравето. Затова в рамките на днешната презентация бих казал, че това дори не е презентация, а един вебинар, след който трябва да си помислите. Светът не стои на едно място и всеки ден на пазара се появяват различни предложения. Как да изберем от тях най-доброто, най-изгодното, максимално ефективното за себе си, аз разбира се ще се постарая да ви разкажа от гледна точка на своя опит. На слайда пише, че съм специалист по външна икономическа дейност. Аз съм завършила Московския университет, завършил съм Института по радио и телевизия на Останкино и буквално преди 9 години моята съдба ме доведе в индустрията, свързана с храненето, индустрията, свързана с младостта, с красотата, с дълголетието и научих толкова много интересни неща и много ясно разбрах, че мога да живея в ресурсно състояние, с пълно здраве, адекватна да бъда, без никакви съпътстващи заболявания, свързани с главата, тялото, поне до 120 години. И историята, свързана с геронтологията, с запазване на младостта, е една от най-удивителните науки, в която може да се потопим. Ще поговорим и за това днес. И искам сега да ми дадете да получа такива отделни емоции в чата, защото аз си написах тук един такъв план и отделих много важни аспекти. И днес написах за кого ще бъде този вебинар. Първо, този вебинар е за тези, които искат да живеят дълго. Има ли такива сред вас, които искат да живеят дълъг, здравословен, щастлив живот? Веднага в чата можете да пишете. Следващия момент, вебинарът е за тези хора, които искат да променят гените си и да предадат здравословен генофонд на бъдещето поколение. При това няма значение дали сте днес баба и сте вече имате поколение, но имаме възможност днес да дадем на внуците си и на правнуците си възможност действително да създават здраво поколение, защото, за съжаление, статистиката по раждаемост на деца, на здрави деца, днес е много плачевна. Това не е тема на лекцията ми, но исках да ви напомня и това. Следващия момент, кой иска да има чадър, така да се каже, от екологична безопасност, да бъде защитен. Това е и хранене, това е околна среда, нашето обкръжение. Това е един от много важните моменти.
Следващото нещо. Днес вебинарът е за тези, които искат да разрушат мита за неизбежното устаряване. Ние можем да бъдем в ресурс, можем да подмладим клетките си и знаем как да го правим сега, защото буквално неотдавна някои от нас на практика са завършили, други са в процес на обучение. Един огромен екип от над 3000 души и половина се обучават в първата в света Академията по хомеостаза. Това е Международна академия по хомеостаза и днес знаем много тайни вече за това, че след 40, че след 50 години животът едва започва при много хора. Много важен момент е следващият и искам да се замислите и за това дали искате да се обградите от компетентни специалисти, не да търсите да робите из интернет някакъв си лекар, да се абонирате за някой, видели сте някакво видео или сте посъветвали някакво хапченце, някакво прахченце. Навсякъде е една невероятна луда търговия. Уебинарът днес е за тези хора, които искат да попаднат в общност компетентни специалисти в областта на медицината, фармакологията, диетологията, биохимията, биотехнологиите на хранителните продукти, такива хора при нас имам в голямо количество. Следващия момент за мен също много важен. Искам да нося отговорност, да поема отговорност за моето здраве и за здравето на обществото около мен. Аз съм майка на 3 деца, най-големият е на 16, вече 1,95 м и носи 45 номер обувки, на 12 години е средната ми дъщеря и най-малкият е на 5. Малкият ме доведе изцяло в нутрициологията заради него, защото той се роди с проблеми, с голямо количество съпътстващи болести, с пропускливи черва, с атопичен дерматит, с отток на квинки и какво ли не преживяхме. Тези знания, които имам сега и които също ще можете да попиете вие, ще помогнат не само на вас като майки, баби, като специалисти, като консултанти по здравословен начин на живот, като бъдещ нутрициолог дори, но и ще ви помогнат да помагате на хората около вас. Сигурно съм, че около вас имате приятелки, роднини, на които може да помогнете да върнат здравето си, да укрепят здравето на децата си, освен това и да заработят много добри пари от това. Следващият момент, днес вебинарът е за тези, които искат да запазят и да възстановят изгубения баланс между органите и системи в тялото си. В рамките на компанията, вече казах, сега се обучаваме в голямата Международна академия по хомеостаза. Ние много говорим за хомеостазата и това е, може би, най-важният елемент от взаимодействието на всички наши органи и системи в организма. И всичко сега е насочено към умното хранене. Умното хранене е тренда на новото хилядолетие и трябва да направим много, много малко неща. Трябва правилно да разпределим, да вземем това, което ни е дадено от природата. И най-важната тайна на здравето е скрита в нашата хомеостаза. Просто трябва правилно да храним нашата хомеостаза. Ние това, което едем, и най-важният момент, който вие трябва да разбирате, е, че само при условия на стабилно функциониране на пластичните, енергийните, биорегулаторните и процесите на детоксикация, ние ще бъдем млади и здрави. Какво трябва да правим, за да включим всички тези процеси? Как да им влияем? Защото ние живеем в маркетингов свят, съгласете се. Действително, около нас света е един голям пазар. Има куп много интересни, ярки, невероятни продукти, храни, маркетолозите така добре описват техните съставки и ние си мислим и вярваме, че като купим някакво бурканче, някакво флаконче, някаква, ако направим примерно само една гимнастика, сега нали е модерно. Само едно упражнение и ще имате супер преса. Само изпи един продукт и повече нищо не ти трябва. И ще имаш комплексна детоксикация. Всичко, действително не е така. Както казва академик Уголев, храната е единственият фактор в околната среда, който се превръща в вътрешен фактор на енергийното осигуряване и строителен материал за клетките. И искам да се замислите върху тези думи. Аз сега ще ви ги перифразирам. Само това, което ние с вас си слагаме в устата всеки ден, ни дава
енергия и изгражда нашите клетки отвътре. Само тази храна, която вие слагате в устата на децата си, им дава енергия и изгражда техните клетки отвътре. И от какво са направени нашите момченца? Има една такава песничка. Не съм планирал да пея тази песничка, но просто се замислете. Колко често ви виждате, че вашите деца са унили, неспособни да се обучават, не искат да правят нищо, освен да седят с телефон. Много е тежко дори да ги изкарате навън, нямат енергия дори за да излязат навън. Приятели, ако днес в рамките на нашия вебинар ще ви дадем възможност да преместите малко тази гледна точка. Ще ви направим такова предложение, от което няма да може да се откажете, защото за вас това ще бъде важно. Това е важно първо за нас, като компания, и ще кажа няколко думи и за компанията, но преди да започна разказа си, искам да ви дам една статистика. Това е средно световна статистика. Приветствам ви, Казахстан. За това, че днес, както твърдят специалистите, нашето здраве, здравето на нашите деца, на нашите бъдещи поколения, вижте, от 100%, 12%, само за 12% от 100% зависи от нивото на здравеопазването. Това е дали ще ви направят добра, ще се погрижат за вас в реанимацията, ако имате инфаркт, инсулт, да ви отрежат апендицита или ще ви открият онкология. Статистиката е такава, че всяка четвърта двойка на Земята няма възможност да има деца след 30 години. 30-та годишна, не, всяка втора двойка, а всеки четвърти човек, световната статистика казва това, че заболява от онкология. Всеки четвърти. Вече не 10, не 20. Сега много по-рано започваме да боледуваме от старчески болести. Онкология, диабет, това всичко го е имало. Но преди това са боледували само старците от тези болести. А сега имаме огромен поток роднини, познати, по майчина линия всички са лекари, до последния доктор, както се казва. И част от тези лекари работят в онкоцентъра Блохин. И казвам, че там може да отидете на екскурзия, отидете в регистратурата и да видите колко хора стоят на опашка, хора с кърмачета на ръце, т.е. децата се раждат с онкология. Защо? Не защото екологията е толкова лоша, ние се адаптираме, организмът ни се опитва и се приспособява към всичко, но за съжаление никога сме нямали култура на хранене, не са ни учили, затова не са ни разказвали за тези неща. И за съжаление, както сега се опитват с някакви лозунги да замазват всичко, няма такива слайдове, но 60% от тези храни, които се рекламират по телевизията в Русия, в Европа са просто забранени за реклама, защото те не носят нищо полезно и добро. Затова тук има определени моменти, които са свързани с законодателството в Русия, за съжаление, и бившите страни от ОНД тези неща ги няма. В следващия момент, както казват специалистите, здравето зависи на 18% от генетичната предразположеност. Само 18%. И ако при някой във вашето семейство е имало условно инфаркт, инсулти, онкология, чисто хипотетично 18% и при вас може да се появи. При вас може да се появи, но знайки методите на превентивната медицина, ние днес ще говорим за превентивни неща. Храненето е превентивна история за предотвратяване и оттърваване, така да се каже, от много заболявания, които съществуват в света. А 70% здравето на хората зависи от начина на живот и ключовото нещо в този образ, в този начин на живот е храненето. Тоест 70% ние със собствените си ръце можем какво? Да правим, да бъдем здрави, да направим децата си здрави, да бъдем бодри, енергични, осъзнати. И тук има ли майки? Напишете в чата. 320 души сме.
В чата имаме ли майки? Напишете, аз съм майка. Кажете ми, коя майка не иска нейното дете да има високи интелектуални способности? Напишете. Аз съм майка и аз не искам. Коя майка не иска? Всички искат. Коя майка не иска нейното дете да бъде да спортува, да бъде по-весело, да бъде по-енергично от всички други? Аз съм майка на три такива деца. Моите деца са подвижни, моите деца са енергични и това е защото съм консултант по здравословен начин на живот. Занимавам се с това на практика 10 години и много важен момент е това, че съм и нутрициолог. Аз съм клиничен детски нутрициолог. За това също ще ви разкажа, защото днес искаме да ви предложим не просто един курс по детска нутрициология. Още веднъж искам да кажа, че на пазара сега съществуват голямо количество предложения и искам да ви кажа, че съм купувала този курс по детска клинична нутрициолога. Сумарно преди 2 години съм платила 360 хиляди рубли. Това са около 3600 евро. Да, тези знания преобърнаха отношението ми към храната, към това, което едат моите деца. Ние си готвим само вкъщи. Веднъж седмично можем да отидем на ресторант. Сладолед децата едат веднъж седмично, само в неделя и имаме такава идилия. Нямам го при нас това, че някой нещо иска да е някакъв сникърс. Например, през последните няколко години в моето семейство се нормализира културата на хранене. Представяте ли си? Културата на хранене, това е един от най-важните елементи, които имат възможност да обединят семейството. Тоест, никой не се сърди, аз няма да го ям това. Всички ядат една и съща полезна храна. И аз, ако знам, че моето дете някъде е изял примерно сникърс и спила някъде кола или е ял чипс, няма да му се случи нищо. Всички токсични елементи от тази храна, които постъпват, много добре знам как ще бъдат изведени от организма. И най-важното днес, приятели, трябва да го разбирате, е избора, как да го кажа, не на курс по отношение на портмонето си, а трябва да изберете много надежден партньор. И този курс, който днес искаме да ви представим, е не просто курс, създаден от някаква търговска организация, защото за мое съжаление, ако аз знаех, че има някакви държавни учреждения, които наистина се потапят дълбоко в науката, а не просто се кичат с някакви титли и имена и използват реномето на лекари, аз бих избрала друг курс. И сега наистина ви е провървяло, защото днес искаме да ви предложим курс, който е разработен съвместно с Института по детско хранене. Това е научно-изследователски институт по детско хранене и с най-добрия производител на детска храна. Това е биомедицински иновативни технологии, който получава огромно количество премии, номинации и титли. Аз съм официален представител на това производствено обединение и съм горда, че си сътруднича именно с този производител, защото познавам качество на продукта, суровината, от която се произвежда и за себе си направих една забележка, за да може да разбирате нивото на сътрудничество и партньорство, което искаме да ви предложим. Буквално неотдавна се проведе економически форум, руски економически форум, където се бяха събрали най-големите производители, топ гиганти, които са имали и имат най-важния принос в развитието на икономиката и здравето на нацията. Нашата компания беше една от ключовите компании, които се представи своето производство, защото днес ние сме световен лидер по производство на специализирана храна за здраве, красота, младост и дълголетие и разбира се сме първата компания в света, която пусна органично детско хранене с кафеви морски водорасли. Първата в света храна, представете си, с кафеви морски водорасли,
Това не е пастеризирана ябълка, не е някаква круша, а това е храна, в която се съдържат 140 елемента, освен цялата таблица на Менделеев, се намират и още 40 елемента, метаболити, жизненно важни, екзонано ултра елемента, за да може нашите деца най-накрая да получават всичко заедно в един момент. Тоест, оказва се, че на света има такава храна и за него никой нищо не знае. Защо? Защото стратегията за предлагане на информация до масите не е агресивна. Ние вървим през осъзнатост. Ние създаваме първо общество от осъзнати здрави хора, които първо искат да помогнат на себе си. Това е като в един самолет. Има инструкция, първо си слагате на вас маската, а после на този до вас. Затова нашата задача е сега сред вас, сред тези, които вие този вебинар, да изберем тези хора, които са готови сега да сложат първо маската върху себе си, а после на децата си, а след това да разказват на останалите. Следващия важен момент е, че на пазара сме вече от над 20 години и днес ефективността на тези продукти, които произвеждаме, и са доказани в целия свят. На практика във всички градове и страни имаме официални представителства с голямо количество клинични изпитвания. Имаме над 30 патента. Никой в света, първо няма в света такава компания, която да произвежда специализирано терапевтично, диетично, терапевтично хранене, което така е регистрирано, има и толкова много патенти. Т.е. да повторят нашите патенти, нашите продукти, няма кой да го направи това. Ако някой прави нещо от дорасли, то това е съвсем различно нещо. Тоест, ние имаме уникални разработки и с нас пряко, защото разбират нивото и качеството на продуктите, които пускаме, се сътрудничат Института по интердисциплинарна медицина, Университета Сеченов, а сега за нас също е голяма гордост и това, че с подкрепата на държавата строим втори завод в Република Карелия. Това за нас е невероятно постижение, а за вас ще бъде поредният тласък за това, че държавата няма да отдели пари, някакъв бюджет за нещо непонятно, за нещо несигурно, така че за нас това е една голяма награда. Имаме високотехнологично производство в село Медно е Тверска област и днес може би това ще прозвучи за някого необичайно, но нашата компания е един от най-важните заводи в стратегията за национална безопасност на Руската федерация, защото нашите продукти влияят върху интелектуалното развитие на нацията. Тоест, ние пускаме продукти на първо място с органичен йод и през последната година влязохме в голямо количество номинации с много награди за детско хранене. Бяхме в 100 най-добри продукти в Русия. Цялата тази информация можете да я поискате от хората, които са ви поканили днес на вебинара или в чатовете вашите наставници, всичко ще ви го предоставят като информация вашите наставници. Какъв е нутрициолога? Какъв е този човек? Това е амбасадор, посланник за здравословен начин на живот на основа на научни знания. Специалист дава съвети по хранене, по отслабване, покачване на тегла, подобряване на здравето и така нататък. По принцип, да бъдеш нутрициолог днес е много престижно. Аз съм сигурна, че вие познавате поне 5, 6, 10 нутрициолога, които един от друг копират някаква информация, предават някаква информация един на друг, защото още веднъж ще кажа, че сега има голямо търсене, голямо количество проблемни деца, проблемни жени, проблемни мъже и топ търсенията, които сега в Яндекс и Google е по повод на как да отслабнем, как да лекуваме алергия при дете или детето не яка няколко дни. Тук има една малка статистика, че над 400 хиляди души търсят нутрициологи. Това е статистика от Яндекс. 400 хиляди души, не 400 заявки, а 400 хиляди души търсят нутрициолог,
а средната цена на консултация е около 1500 рубли на час. Аз понякога вземам 5000. Понякога. И разбирам, че човек просто трябва да иска да поговори и му казвам, че ще ни стигне ли час, разкажете ми всичко, какво ви се случва. 10 000 рубли. Добре, аз съм съгласен на всичко. Аз знам, че имам инструменти, които мога да дам, с които мога да помогна и да разкажа какво трябва да се направи, за да се разрешат тези проблеми. Защото хората се въртят в магиосен кръг, не разбирайки основни базови неща в храненето. В рамките на нашия курс ще може да освоите тази професия само за 20 академични часа и ще започнете да помагате на клиенти да бъдат здрави, а освен това ще можете да заработвате и ще помагате на хората да заработват, на хора във всяка една точка на света. За да получите специалност нутрициолог, не ви трябва висше образование, медицинско образование, просто трябва да имате определени базови знания. Ще имаме няколко модула. Във всеки модул ще има няколко интересни теми и подтеми. Тук на слайда може да ги видите. Това ще бъде увод в детската нутрициология, хранителна култура, хранене на бременни и кърмящи, особености в храненето, развитието в различни периоди от живота, детска възраст до най-дълбока старост, нови технологии и храни. Ще видим такъв интересен модул. Хранене за деца и възрастни с особености, т.е. вече с някакви определени патологии и хранене за деца в организирани колективи. Ще има много интересни бонусни видеа. Плюс, разбира се, ще бъдете част и от нашата закрита общност, където само в рамките на моя екип има над 60 лекари с медицинско образование, които с удоволствие ще отговарят на въпроси, да разглеждат изследвания, т.е. вие ще бъдете в много, много готина среда. Купувате за себе си курса сега, не просто по детска нутрициология, а който е разработен в Института по детско хранене. На базата на техните разработки се пускат продукти в продажа в магазините. Дори не може да си представите какъв труд е това да се пусне някакъв продукт като храна, детска храна особено. Ако мисля, че всичко се пуска е така, наред, ако говорим за детско хранене, то не е така. Именно в тази ниша се намира това камъче, което може да обърне каруцата и т.е. за това няма толкова много избор за детски храни. А в Европа, искам да ви кажа, не съм виждала продукти за деца толкова много. За това още веднъж ще ви кажа, че в Русия имаме голямо количество стандарти за качество, производство и този курс, който е посочен, наистина ще бъде максимално качествен. На какво ще се научим? Да разработваме индивидуален вид хранене за деца и да внасяме необходимите корекции. Да разбираме особеностите в развитието и потребностите на децата си в различен период от живота. Някъде, ако има нужда от повече въглехидрати, в някоя възраст може би белтъчини, а някъде трябва да включим и мазнините, защото мозъкът има нужда от голямо количество не само йод, но и от мазнини, от мазна храна. Разбира се, да интегрираме съвременните физкултурно-оздравителни технологии, т.е. движението е нашия живот и възможно след този курс ще започнете заедно с семейството си вечер да се хванете за ръка, да излезете навън, да ходите, да извървите вашите 10 000 крачки дневно. Това ще бъде още нещо, което ще обединява вашето семейство. Не само, че ще се храните заедно с правилна добра храна, но и ще се занимавате и с физкултура. Това е също много хубаво. За кого е този курс? За кого е подходящ? За тези хора, които искат да се хранят правилно, казвам, че храненето е с 70% от залога за успех за нашата младост, дълголетие, красота и така нататък. За започващи, начинаещи и практикуващи нутрициолози, този курс не е прилича на нито един, който вие възможно сте си купили, сте преминали преди време и сте се обучавали. Това е първият курс, който е създаден от научно-изследователски институт по детско хранене и е нямало изобщо продажба на такъв курс. Затова това ще бъдат абсолютно нови знания. И тези знания ще ви позволят да повишите вашата квалификация. Поредният сертификат на стената във вашата касичка пред вашите
приятелки, роднини. Това е нещо много хубаво. Както знаете, в Русия казваме, че без хартийка сте за никъде, без документ. За психолози и детски треньори, ако вие умеете и работите с деца, ако сте работили в детска градина, общувате с деца и специалността ви е свързана с деца, то този блог също ще ви бъде много от полза. Основната ни целева аудитория, това са осъзнатите родители и основно сме ориентирани към майки, но сега виждам, че също съм голям блогер, имам над 180 хиляди абоната, виждам как мъжете започват да се включат в тези процеси, започват заедно с майките да готвят, да водят дори собствени кулинарни блогове. И днес е много важно да се научим така да храним децата си, че да знаят после те как да хранят техните деца. Чуйте ме, момчета и момичета, това е най-важното нещо. Сега да научиш да готвят децата такава храна, защото ние сега в тях залагаме това, което те ще готвят после. Ние сега в тях влагаме понятията като полезно, вредно, малко полезно, много полезно. Това ще те възстанови след тренировка, това ще ти помогне преди изпит, това преди лягане, за да можеш да спиш добре. Тоест, моята задача сега като майка и вашата задача като майки е да се научите да си готвите сами, да разберете как да знаете какво правите и да научите после вашите деца да готвят. И още веднъж ще кажа, започвайки учението в курса, след това и възможно да работите по специалността, за това не ви трябва никакво базово медицинско образование, защото нутрициологът е специалист по хранене, това не е диетолог, много е важно да разбирате разликата. И от какво започва нашето здраве? То започва, моето здраве започна от здравето на моята майка и на моя баща. За съжаление, баща ми вече не е сред живите, отиде си след инфаркт. След това при мен също някак се замислих, че не искам на 56 години да отида на новия свят. Вече имах 3 деца, искам да живея с децата си по-дълго време, да им предам моите знания. И затова нашата задача е да покажем този вебинар, да предложим този курс на нашите познати приятелки, възможно дори на вашите дъщери, които сега са вече на 15, 16, 18, но все още не са осъзнати. Или са осъзнати. Може би дъщеря ми е много осъзната, защото яде много органичен йод и всеки ден децата ми ядат по едно пакетче Smart Start. Тя вече готви в кухнята и тя прави вечеря. Ето аз водя този вебинар, а пък тя прави вечерята. При това тя приготвя максимално правилната вечеря, е само на 12. Тоест на 12 години вече можете да подарите на детето си някакви базови знания, които след това ще могат да бъдат използвани. Това е също много важно. За това първо купуваме този курс за себе си, за да разбираме за какво става въпрос, да знаем колко ефективни майки сме, защото още веднъж ще кажа, че грижата и любовта към детето не е да му купим нова играчка. Чуйте ме. Това не е да седнем да го заведем някъде на кръжок, някъде да спортува, да го изчакаме, да седнем, защото всички тези на спорт си ги измисляме ние самите. Любовта към детето е възможността да им дадем на тях възможност да бъдат здрави. Ако им купуваме сникерс, шоколад и им пържим картофи с рафинирано олио, слава богу, вече не едем такова рафинирано олио. Това е единственото олио, което е забранено. Рафинираното растително масло. Олио. Всеки нутрициолог ще ви каже от какво трябва първо да махнем. Първо, захар и растително рафинирано слънчогледово олио. Затова на първо място сме събрали да говорим за здраве. Още един аспект. Не ви ли е скучно, още може би 10 на минутки, и защото сега ще ви разкажа такива неща, че ще ви се изправят косите. Защото когато купите курса и ще получите и такива бонуси, то това го няма никъде на пазара. Защо? Веднага искам да ви кажа защо добавихме толкова бонуси към курса, защото искаме не просто да създадем най-конкурентното преимущество на пазара. Когато създавахме Международната академия по хомеостаза на базата на университета Сеченов, компания Вертера,
и Института по интердисциплинарна медицина, ние понижихме цената 3 пъти. Тоест цената беше около 300 хиляди рубля, ние го продавахме по 80, сега цената е малко по-височка, но искаме да направим такова конкурентно предложение, че да ви бъде лесно да каните вашите познати, приятелки, приятели да бъдат заинтересовани в това нещо, защото ще има много, много готини подаръци. Не е просто курс и сте в една такава общност, но сте получили подаръци. Тук съм написала няколко момента. Защо ми е курса? Първо, това е подкрепа от една общност. Вие влизате в партньорство с компания Вертера и се обграждате от действително заинтересовани хора в саморазвитието си. Ако ви е скучно, живеете някъде, където нямате съмишленици, никой не ви разбира и усещате, че вече ставате някаква мебел, просто парче като един диван буквално, то тук вие попадате в на интересно място, ще пътувате, ще организирате кръжоци по интерес, ще се срещате, ще общувате, ще дегустирате, т.е. вие започвате да имате нещо като нова професия. А след това мрежовите възможности, установяване на контакти с други родители и специалисти, това е нетворкинга, т.е. тук ще се запознавате с хора, хората ще се запознават с вас и нашата задача е да ви дадем знания в такава по-лека форма, за да можете да провеждате много леки и не скучни консултации. Ще участвате в различни обсъждания и постоянно имаме някакви кръгли маси, някакви вебинари, в чатовете имаме различни дискусии и знаете ли, само в спора се ражда истината, защото 99% от учените, когато купувате някакъв курс някъде, просто ви дават един линк и си седиш там самичък, сам със себе си, размишляваш си сам и си мислиш, леле, мале, какво да правя. По-нататък, поддръжка и мотивация, стимулиране за здравословен начин на живот и на укрепване на увереността в нашите действия. Винаги имаме такива пътувания, сесии. Сега един голям екип ще пътуваме на круиз в Бахрейн, Дубай. Просто не съм била нито веднъж къде лайнер с 7000 души. Абу Даби, всичко в Персийския залив и с един голям екип, ние сме над 150 човека, ще пътуваме. Аня Орлова, Доха, Катар. Супер, супер, ще бъде, толкова се радвам. След това получавате достъп до ресурси, огромна база от знания, рецепти, полезни съвети за детско хранене. Следващия момент е много важен. Получавате сътрудничество с надежен и проверен производител на не само на лечебно профилактично диетично хранене, но и на биологично активни добавки, защото нутрициолозите не са лекари, те започват да коригират храненето и с някакви добавки. И тук веднага ще ви открия всички карти. Ние сме производител на най-добрите биологично активни добавки на света. Не ви трябва да купувате някакви непонятни американски дози някъде в аптеките с космически цени. Това го няма. Имаме линия готови биологично активни добавки. Имаме протоколи, по които може да предписвате и да препоръчвате хранене заедно с добавките. Тоест, вие веднага ще изпратите човека не в аптеката да си купи това и това, а ще му дадете линк, ще го консултирате и ще му кажете по този линк си купи това и това и още допълнително ще получиш каква отстъпка от 30%. И ще се научите и да заработвате и пари от това. Разбира се, ще ви научим на всичко това. След това ще престанете да бъдете жертва на реклама и на блогърите, защото още веднъж ще кажа, че всички тези, винаги съм го казвала, нови, модерни милионери, те всички вземат процент от тай херп или от някой с друга верига и заработват само те. Тоест, трябва да продадете желязо на тая херп. Да, ето ти отстъпка и ще продадеш желязото и те заработват от това. А вие купувате, защото ви казват, толкова е важно желязото за това. И вие, да, разбира се, че аз трябва да си купя желязо. Може би ферритина ви е над 200, имате хронично възпаление и може би изобщо не ви трябва това желязо.
но пък по-опитните хора могат да ви го разкажат, да ви баламосат. А в рамките на този курс и на рамките на работа с нас, с наставниците, ще се научите самостоятелно да избирате нужните нутриенти от тази линия, която ви представяме и ще работите с тях. И разбира се, това, момчета и момичета, ще ви позволи да спестите много пари. Просто помислете, вижте дали в някоя банка, не знам дали това го има в руските приложения, има такъв блок аптека. Дали има аптека? Раздел. И вижте колко пари сте изхарчили в аптека. Това е в месечната разбивка на вашите разходи. Има го и в нашите приложения, в българските банки. Реално сте изхарчили на стотици левове за лекарства. Разбира се, допълнителни бонуси. Финансова стабилност, защото някой е търсил за себе си допълнителна възможност за допълнителен доход. Това го има при нас. Имаме такива специални програми и стратегии, по които ще ви покажем как за първата седмица още може да стигнете до 35 000 рубли. За един месец да стигнете до 100 000 рубли, само да имате желание. Не трябва да се страхувате. Всеки екип си има инструменти за привличане, за придвижване. Сигурен съм, че ако днес са ви поканили на този вебинар, са ви поканили активни хора, защото под лежащ камък тече вода и ще имате резултат. Гъвкав график, работите за себе си, постоянно обучение, а много важен момент е социалното признание. Това е уважение от страна на колегите, клиентите за вашите професионални знания и помощта в възпитаване на здрави деца. Плюс това салвации, сцени, ръкопляскания, бонуси. През февруари се планира мащабно мероприятие за 5000 души и ще получите и вие нещо от това. Ще бъдете на такова място, ще бъдете с зяпнала уста и няма да повярвате, че сте решили само за това, че сте решили да станете нутрициолог, да получите тези знания. Ще работя с различни специалисти и нивото ви буквално ще излети в космоса. Вашето обкръжение, вашите мъже, жени, роднини, първо ще ви гледат така с зяпнала уста и скептично ще ви гледат. Защо? Защото за тях това е нещо нормално. Вечер да изпиете 6 бутилки бира, пържени пелмени, след това торта. И т.е. това е нещо нормално. А пък вие, примерно, хапвате рибка или някаква гарнитура с зеленчуци, плюс това и си хапвате и гел и някак се странно изглеждате. Но повярвайте ми, след месец-два, когато започвате да изглеждате по-млади, да се преобразявате и ваши деца спрат да кашлят, да кихат и редовно да се изхождат, те ще искат да бъдат като вас. И ще питат какво е да е такова, какво правиш такова, че така добре изглеждаш. И да преминем сега към деловите неща. Предлагаме ви сега. Продажбите вече са открити. Дали са открити? Мисля, че вече са открити. Днес би трябвало да се отворят продажбите. Ако днес все още не са, то утре 100%. Предлагаме да си купите обучение само за 35 000 рубли. Средна цена за пазара има и за 200, и за 300 хиляди, и за 170, дори за 15 хиляди съм виждала. Но още веднъж ще ви кажа, че това е научно-изследователски институт по детско хранене, съвместно с научно-производственото обединение биомедицински иновативни технологии. Това е и обучение, и линия продукти, и обучение за работа с тези продукти. Можем да си го купим на изплащане. Това е само за Русия. За 369 месеца. Цената просто е смешна. За Русия, за Европа е 400 евро. Следващият важен момент. Сега седнете, защото направо може да припаднете. Този слайд, който ще ви покажа, просто ще припаднете, кълна ви се. Когато го видях това нещо, не можах да повярвам. Такава мотивация, вътрешна мотивация ми се появи, за да го продавам всичко това. Сега вижте. Първо, ако вие продадете 5 курса от нашата академия, това е курса по нутрициология,
по детска нутрициология, вие ще спечелите първо 36 000 рубли, т.е. напълно си възвръщате инвестицията. Инвестирали сте 35, веднага си ги връщате. И като подарък от компанията получавате блендер. Тоест, какво трябва на една жена нутрициолог? Разбира се, блендер. Ако вие продавате 10 курса, то ще заработите 68 000 рубли и ще получите подарък смарт часовник. Всички наименования, марки, това са допълнителна информация. Вашите наставници ще ви го съобщят. Продайте 5 курса, 15 курса, заработвате 95 000 рубли, 95 000 рубли и получавате гарантирано смартфон като подарък. 20 курса, 128 000 рубли и получавате таблет, доколкото разбрах, с клавиатура дори. Най-модерният, последен модел. Такава мотивационна програма имаме. Искам да ви кажа веднага, че блендера с телефона и с не се съмират. Днес звънях на цялата си линия и ги попитах, купуваш ли си курса? Те искат всичките таблети. Днеска беше много забавен ден. Такава мотивационна подкрепа имаме и това не е всичко. Ако си мислите, че спираме до тук, искаме още по-силно да ви удивим. Тези хора, които си купят курса по детска нутрициология, им подаряваме билет. Билета струва 12 000 рубли. Може да си го купите отделно. Но ако купувате билет по детска нутрициология, вие може да бъдете част от най-мащабното, мощно бизнес мероприятие с водещи бизнес треньори, с нас, с лидерите, с научно-производственото обединение биомедицински иновативни технологии. Ще има представители от научно-изследователски институт, представители от института Сеченов, представители от Института по интердисциплинарна медицина, от други учреждения и от топ учреждения. Да, както го казах, ще имаме много гости. Буквално топ история, топ мероприятие за 5000 души. И това ще бъде на 8-9 февруари. За това от сега още може да си приготвите роклите. Ще бъде нещо невероятно. И това не е всичко. Още не е всичко. Нашият курс подразбира и издаване на сертификат за преминаване на курса, за това, че сте преминали през курса по детска нутрициология. Ако някой от вас днес се е запалил от това, от тази информация отдавна го е искал, искаме да ви дадем професия. Освен знанията по детска нутрициология, имаме последна възможност. Компанията ни разреши ексклюзивна възможност за последните 10 дни. Можем да включим хора в последния набор в Академията по хомеостаза. Това е съвсем друго ниво и в тази академия вече е включен блока по детска нутрициология. Това е Международна академия по хомеостаза. Курсът е създаден с подкрепата на Института по интердисциплинарна медицина и първият медицински държавен университет Сеченов към Министерството на здравеопазването на Русия, насочен е към всички аспекти на биологичната, психологичната хомеостаза на човека. Този курс промени моя живот. Неотдавна разговарях с Лена Шабанова, не знам дали ме слуша, и тя ми каза, Катя, Академията по хомеостаза напълно промени живота ми. Ще кажа още веднъж, че съм се обучавала в различни училища, вузове, свързани с хранене, дълголетие, геронтология. Академията по хомеостаза преобърна моето разбиране и ако вие искате да получите диплома, ако искате да получите нова професия, ако искате да получите и юридическа поддръжка, т.е. официално да може да работите, то разберете днес от вашите наставници как можете
през последните 10 дни да бъдете участник в Академията по хомеостаза. Ще успеете да я завършите. Ще имате време да се обучавате. Там има 256 академични часа. Ще слушате по две лекции на ден, но това е много интересно. Това са такива знания, които Господи благослови този човек, Анатолий Хитров, който измисли за нас, създаде за нас този курс. Това е подарък за човечеството, би го казала. За щастие, не всички ще получат такъв подарък. Приятели, благодаря на всички за вниманието. Въпросите за покупки в Туркменистан, в Европа, в Беларус, за всички тези въпроси отговарят поддръжката, съпорта, вашите висшестоящи наставници. Грижата за здравето, приятели, днес е здраве за нашето бъдеще. Аз ви благодаря за това, че бяхте с мен един час. До нови срещи и ще се срещнем на 8-9 на голямата сцена в Лужники. Бъдете здрави и вземайте навременни правилни решения. Ще се радваме да ви видим в нашия екип. Огромно благодаря за вашето внимание. От мен на всички хубава вечер.